Здравейте и добре дошли в канала на Photosolar.bg. Днес ще разгледаме един нов модел от продуктовата гама на Solax, който предлагаме, а именно модела Solax X1 Hybrid LV. Буквичките LV не случайно са тук, те означават Low Voltage и всъщност това е първият продукт, който Solax предлага на пазара и работи с Low Voltage батерия. Няма да ви кажа на кой е наследник, защото няма предишен такъв продукт. Това е една изцяло нова пазарна ниша, която запълваме с модела X1 Hybrid LV. Продуктът е пред мен, предлага се в мощности от 3 до 6 кВт. Този пред мен е 6 кВт, за сега само монофазно, работи с батерия на 48 В или така наречените Low Voltage батерии. В тази постановка, която съм направил тук, съм използвал едни съвсем обикновени прости уловни акумулатори, само за да я подкарам. Техническите характеристики накратко. Максимална мощност 6 кВт. Монофазен. Максимална мощност на панелите 12 кВт. 200% претоварване по инсталирана мощност на панелите, но максимална мощност, която инвертора може да черпи от панелите, до 150% претоварване, в случая до 9 кВт. От тази гледна точка, може би не е много добра идея да слагате повече от 8-9 кВт панели на този тип инвертор. Минимално входно напрежение, при което инвертора започва да отдава 110 В, което означава, че ви трябва поне 3 панела на стринг. 2 MPPT-та, единични, съответно 2 стринга. Може да го ползвате изток-запад или както намерите за добре спрямо разположението на покрива. Максимален ток на MPPT точката на панелите 16 А, максимален ток на късо съединение 20 А, което означава, че от току-що предлаганите на пазара панели нямате ограничения, може да ползвате каквото пожелаете. Номинално напрежение на стринговете 360 В. Ток на заряд и разряд от батерията 120 А, което при 50 В са около 6 кВт. Възможност за работа в авариен режим и възможност за аварийно захранване при спиране на тока. Това нека ви покажа как работи опитната постановка, която сме изградили тук, за да добиете представа какво се случва. Имаме включена батерия, имаме включени панели, в случая не са панели, едно лабораторно захранване, любимо, може да са го виждали в други наши клипчета. Имаме две контролни лампи сигнални, които показват какво се случва. Едната е свързана на аварийния изход, т.е. това е изхода, който е от off-grid от инвертора, другата е свързана към мрежата. Сега ще угася тока, за да видим какво се случва. Тази угасна, защото е свързана към мрежата, логично. Тази продължава да свети, вече в изцяло off-grid режим. Инвертор започва да подава стандартния писоклив сигнал, за да информира потребителя, че токът е угаснал. И така, нека да включим обратно мрежата. Лампата светна. Писокалката ще спре. Превключва режима. Тук нямаме разлика и продължава да свети. Накратко, това е. Така работи инвертора. Когато има недостиг от панелите и панелите произвеждат по-малко електричество, отколкото са текущите енергийни разходи на домакинството, ако сте го инсталирали в къща, да речем, остатъка се тегли от мрежата. Ако има излишък, той чрез този токов трансформатор, който е тук, може да се ограничи на експорта навън, така че да постигнете режим на нулев експорт. Връзката с интернет е чрез това Wi-Fi устройство, в случая с допълнителна антена, и в комплекта са включени всички необходими неща. Wi-Fi устройството, токовия трансформатор и един допълнителен терморезистор, термичен датчик, който трябва да залепите към батериите, ако използвате уловно-киселинни акумулатори. Ето какво има под капака, ще ви го показвам по-отдалече, тъй като все пак инвертор е под напрежение. Имаме вход за батерията, плюс и минус, изведен на едни винтови клейми. Имаме вход от мрежата, под него е входа EPS изхода и един допълнителен вход, към който можете да свържете допълнителен дизелов генератор или да го използвате като смарт изход. Тук са комуникационните конектори, имате два, които са за паралелната работа на инвертора, един в който в случая е включен метъра или може да използвате токов трансформатор или смарт метър, и двете неща работят, а в другият може да включите BMS-а или така нареченото NTC и температурния сензор, който дава информация за температурата на батерията.
Накрая има една комуникационна букса и едно липсващо гнездо, което е за DRM. Липсващото в Европа DRM очевидно не се използва. Това е стандарт, който се използва предимно в Австралия, доколкото знам, така че тук имаме две монтажни дупки. Няколко думи за дисплея. Може би ще ви застори доста познат, ако сте виждали други марки инвертори. В него има 5 основни неща. Статуса включен и изключен, панели, батерия, мрежа и консуматори. Тачскрин е, така че при натискането на всеки един от тези елементи се показва допълнителна информация за товара, за мрежата, за нивото на батерията. Тук имаме и възможност за настройка на режима на работа. Всичко това обаче много по-лесно може да се направи чрез приложението за смартфон, което се нарича Solax Cloud и дава значително по-прегледен и ясен достъп до настройките. Хубавото е, че дисплейчето е тъчскрин и че е цветно, но така или иначе практиката показва, че то се ползва доста рядко за задаването на настройките. Нека минем пак. Панели, батерия, мрежа, товар, статус, включено-изключено и менюто за настройки, откъдето се задават режима на работа и разни други неща, за които е необходима инсталаторска парола. Няколко думи за заключение. Пред мен е едно симпатично малко инверторче, което е много подходящо за монофазни системи, особено в случаите, когато нямате място за повече от 6, 7, 8 кВт панели на покрива, имате два стринга изток-запад, искате да направите бюджетна система с нисковолтова батерия. Това е инвертор пълен с най-необходимите функции. Нещо важно, за което се сещам сега и ще го кажа в заключението е, че в авариен режим, тогава когато нямате мрежа, имате възможност да го натоварите по привидна мощност до 2 пъти от мощността му, т.е. 12 кВт привидна мощност. В авариен режим много подходящо нещо, когато стартирате електродвигатели с големи пускови токове. Предимството е използването на нисковолтова батерия, възможността да ползвате сравнително достъпни литиево-ионни батерии на 48 волта, без да губите абсолютно нищо от функционалността на стандартния хибриден инвертор, който работи с високоволтова батерия. Няма как да пропусна обаче и няколко неща, които ми направиха впечатление и едно от тях е високочастотният шум, който се чува от инвертора. Аз самия не го чувам, но хората, с които работи и с които снимаме този клип, го чуват ясно и отчетливо. Предполагам, знаете, че горната честотна граница на човешкия слух намалява значително с увеличаването на възрастта. Може би това е някаква причина, но е добре, когато си купувате такъв инвертор, да обърнете внимание на това къде ще го инсталирате, заради високочастотния шум. Той е тих, но имайте предвид, че вероятно ще е 24/7, докато машината работи. Добре е да го вземете предвид. Други общи забележки по-скоро нямам. Добро изпълнение, добре е направен. Инверторът е лесен за употреба, лесен за инсталация. Тъчскрина дава възможност за настройката му дори и без да ползвате допълнително устройство, смартфон или нещо друго. Цветният дисплей дава повече информация за това какво е текущото състояние на инвертора, което го прави един подходящ избор за всяка малка домашна система, изградена с цел собствено потребление. И не забравяйте, ако ви харесва канала, абонирайте се, коментирайте, ако нещо не знаете, а ако искате да ни подкрепите, нямаме спонсор. Ние сме си спонсор, така че си купете нещо от нас. Това беше всичко, благодаря ви, до нови срещи!